Как, избирайки правилната книжка, можем да помогнем на детето си да се справи с десетки проблеми, което има до момента. Проблем с екранната зависимост, проблем с концентрацията, с вниманието, с паметта и с финната моторика. Все неща, които касаят майките на деца в предучилищна възраст и на деца в начална училищна възраст. Сега ще ви покажа моята правилна книжка, с която помагам не само на моите деца, но и на още хиляди деца, които вече са благодарни и щастливи и работят с книжката едновременно, с две ръце едновременно в домовете си, а защо не и в детската градина и в училище, тъй като много колеги ни се довериха и купиха от книжките за целите си класове или групи в детската градина. Зигзаг 2 е най-новият ни метод, който вече помага на хиляди деца, учители и родители да имат по-щастливи дечица в къщи, по-щастливи деца и спокойни в училище, защото неврогимнастиките действат и на емоционалното състояние на детето. Нещо, което е толкова важно, за да се чувстваме и ние спокойни като родители и учители. Отгръщам, за да ви покажа колко цветни и красиви животинки сме сътворили тук специално за вас. Радваме се, че помагаме на все повече и получаваме все повече обратна връзка. Ако искате да притежавате това малко бижу, което е най-новото ни попълнение в колекцията на неврогимнастиките, ще се радваме да кликнете на линка и да разгледате малко повече. Благодарим ви за доверието.